снимам. Чакай, че нещо май създава. Сега снимай? Да. Снимам в момента. Лътенце! Дали ще гръмне така? Тестваме. Ако гръмне, аз какво ще ми причини? Аз ще пребиеш, бе. Време да го отвориш. 16-та лъжа. Я си я представя. Дължа го отворим. Отворил като торпедо. Дай го по-насам. Копеле, това се едно ритах камък. Не, служи го на земята, телите като торпедо. Не така, бе. Легнал. Така. Беги. Беги. Не. Това как ли? Изсили. Ставаше нагоре, дали?